Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Това са първите за деня новини по света у нас. Аз съм Румен Йовчев. Здравейте! Централната избирателна комисия продължава проверката на данните от гласуването на 2 април. Извършва се повторно въвеждане и се работи по установяване на евентуални несъответствия в протоколите. Всички 31 районни избирателни комисии вече предадоха изборните книжа и секционните протоколи. Вчера стана ясно, че след установени грешки в публикуваните изборни книжа на 11 секции от чужбина, те са върнати за корекции и впоследствие не са добавени към сумарните резултати. За БНТ от ЦИК заявиха, че това вече е коригирано. Окончателните резултати от изборите ще бъдат съобщени утре, а в неделя ще бъдат официално обявени и имената на депутатите в 49-я парламент. От света. Исторически ден в САЩ щати. Доналд Тръмп се яви пред съда в Нью-Йорк, където му бяха повдигнати 34 обвинения за криминални деяния. За първи път в американската история държавен глава се изправя пред Темида. В рамките на процедурата бившият президент-републиканец за кратко беше арестуван, даде пръстови отпечатъци и беше сниман, но без белезници. Камери в съдебната зала не бяха допуснати. Тръмп отрече всички обвинения и определи делото срещу него като лов на вещици. Милиардерът е обвинен в фалшифициране на бизнес документи и става дума за суми платени на порнозвездата Сторми Даниелс. Замяна на мълчанието и за връзката и с Тръмп. Съобщава се за още за плащане на друга жена, която също твърди, че е имала връзка с бившия президент. За всяко от обвиненията Доналд Тръмп може да получи присъда между 4 и 5 години затвор или общо над 136 години. Дори да бъде признат за виновен, той ще има право да се кандидатира за президент. След приключването на делото, републиканецът замина за своето имение във Флорида, където беше посрещнат от десетки свои симпатизанти. В Мар-о-Лаго Тръмп заяви, че единственото му престъпление е, че е мислил за бъдещето на Америка. По думите му, делото срещу него е срамен епизод в историята на страната. Втори ден на срещата на външните министри на НАТО в Брюксел. Вчера в събитието участва и украинският им колега Дмитро Кулеба, който получи уверение, че военната помощ за Киев ще продължи колкото е необходимо. До сега съюзниците от Алианса са предоставили на Украина помощ на стойност 150 милиарда евро, от които 65 милиарда военна подкрепа. Финландия вчера участва за първи път като пълноправен член на НАТО в срещата на външните министри. Страната официално стана 31-я член на Алианса, като процесът на ратификация отне рекордно кратко време, по-малко от година. Финландия и Швеция подадоха молба за членство миналата пролет, няколко месеца след началото на руската агресия в Украина. Очаква се следващите месеци да има и развитие по приемането на Швеция в Алианса. Турция за сега има възражения, но генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг съобщи, че разговорите продължават и очакванията са Швеция също да се присъедини към пакта през месец юли, когато е срещата на върха на лидерите от НАТО. Украинският президент Володимир Зеленски заминава на посещение в Полша. Той пристига по покана на полския президент Анджей Дуда. Двамата ще разговарят в президентския дворец във Варшава, след което ще участват и в икономически форум. Това е първата предварително обявена задгранична визита на украинския лидер от началото на войната. Преди това той пътува до Лондон и Вашингтон, като визитите бяха организирани в пълна тайна. Във Варшава ще бъде първата дама Олена Зеленска. Очаква се Володимир Зеленски да се срещне и с украински бежанци. И за финал се връщаме у нас. Румънските власти се очакват днес да връчат на собствениците на българските кораби, които бяха задържани на пристанището в Констанца, заповедта за запора на плавателните съдове. Юридическият документ се изчаква от българските власти, за да вземат решение какви стъпки да бъдат предприети от засегнатите страни. Корабите бяха задържани на 23 март вечерта с мотива за незаконен улов. Рибарите се завърнаха без повдигнати обвинения, но корабите им останаха в Румъния. До момента не е ясно каква санкция евентуално ще им бъде наложена. Според Земеделското ни министерство, корабите са осъществили законна дейност в общностни води на Европейския съюз и в Черно море. Денят започва, продължава с Христина Христова и Симеон Иванов. Следващата емисия посветена е в 7.
Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.